Ντέρμπι. Изключим първите два гейма, които имаше, така, може би втория и малко пропуснахте да си го спечелите. Вдигнахте се в трети и четвърти и спечелите. Тая брека, трябва да сте доволен. Доволен съм определено, защото освен всичко останало, показахме характер. Борихме се от началото до край, имахме доста индивидуални и непредизвикани грешки, банални бих казал. За отбелязване ми идват веднага 8 контри, които пропуснахме да реализираме. Нещо, което е недопустимо, ако искаме да играем волейбол на високо ниво. Но въпреки това се борихме до край и успяхме да спечелим. При всички положения трябва да отбележим много успешното включване на Самуил Вълчинов и на Ники Манчев, които така дадаха необходимия импулс в нашата игра. И аз лично го оценявам появяването им на терена като изключително положително. Дава ли друга посока тази сравнително дълго чакана победа над ЦСКА, над вечния противник? Надявам се. Видя се, че когато играем добре, играем наистина добре. Ако успеем да лимитираме непредизвиканите грешки, аз смятам, че имаме доста добри шансове да покажем добър волейбол в плейофите. Може да ти е по-сладко, ако бяхте били днес. В единия сектор беше червен, псуваха по вас, крещяха. Накрая да ги биете, да триумфирате. И резонният въпрос, защо толкова стерилно? Естествено, че щеше да е по-приятно. Спорта е за феновете. Но това е нашата реалност в момента. Нямаме достатъчно условия, случай на Арена Армеец, за волейбол от две... Не знам дали думата враждуващи е точно, ама враждуващи агитки. Единствената зала, която би могла хипотетично в България да бъде окей за това нещо, като случим Арена Армеец, която е много скъпа, знаете всички, е зала Христо Ботев. Там има условия двете гитки да са разделени, да влизат от различни входове, да нямат допир помежду си. Възможно ли е среща да се игра там между двата отбора? Надявам се да е възможно. За момента залата все още има някакви затруднения и играем тук, без фенове на гостуващия отбор. Новите попълнения Иван Харлем и Евгений Банов приспособиха ли се вече към отбора? Те се приспособиха, но специално от Евгения аз очаквам повече. Какво е важно за Левски тази година? Да стигне там, където се разпределят медалите, да играе финал или пък нещо друго да гради, да създава, да... Ние градим и създаваме постоянно, но двете неща не си противоречат. Със сигурност цел, нещо за което ние сме обявили премия, е спечелване на шампионската титла и попадане в европейски турнири. Цел, която според мен с оглед на състава, който имаме, е напълно постижима. От тук нататък остават тези цели да ги материализираме на игрището. Каква е премията? Достатъчно голяма. Само в тази зала ли ще играете следващия домакински матч, или въпрос на нейната заетост? Въпрос на заетост и освободеност. Всички матчове, в които залата е свободна, ще са тук до края. Имаме няколко концерта, с които трябва да се съобразяваме. Кинологска изложба, будисти. Вас ви е смешно, на мен ми се плаче. Добре, мерси. Аз ви благодаря.